Здравейте! Днеска ще ви покажа една система хибридна Langstroth Root. На гост съм на един колега от Малиново, село Малиново. Сега ще се видим с вас. Само да обърнем. Ето ни и нас. Не сме много красиви, но ще ви покажем как се работи. Така, нека да започваме. Давай. Здравейте, колеги, казвам се Румен, село Малиново, община Ловеч. Тук в момента се намираме на един пчелин, който се намира на около 600 метра над морска височина. През годините се чудихме каква система кошери да работим. Имаме и друг пчелин в къщи, на който има всякакви модели кошери. Роже Делон, на 10 рамкови Дамблати, 12, Лангстроти, Фарари, украински лежаци, прави лежаци, какви ли не. И с годините стигнахме до извода, че това е нашия кошер за нашите условия, които имаме тук. И доста хора напоследък работят с подобна конфигурация. Първо да кажем две думи за района. Самия район е много така приятен, полупланински. Има доста акация, липа. В момента виждате, има и цъфнал слънчоглед. Ливади доста. В селото има доста животни. Ливадите се поддържат, косът се и при хубава влажна година си оказва влияние на медосбора. Общо взето тази година е много калпава. Може би при вас е така. Не знам как е насякъде. Имам данни за Северна България, за Южна не знам как е положението. Но тук тази година при нас така се случи, че повечето паши пропаднаха. Един някакъв страшен глад се появи по кошерите, което не мога да се обясним. При тези дъждове, които валяха пролета и при наличието на толкова цъфтеж да няма нектар, приток беше много странно за нас. Но сега в момента ще видим какво е положението в този кошер. Ще обясня малко за самата система, как работим през годината с него и общо взето такива неща. Сега първо, самата конфигурация на кошера включва един плодник 8 рамков, държа да отбележа, Langstroth Root и магазини нагоре. Магазините са според силата на кошера. Може да са много, може да са, зависи колко е покрито от пчела. Дъното е изцяло мрежесто, като имаме чекмедже за прашец. Теко издърпа, даже те в момента събираме прашец. Прашец събираме от ранна пролет до някъде до август месец. С нашата цел е 1,5-2 кг прашец от семейство, което ние го вземаме за разход. Това са пари, които се влагат обратно в семейството. Също събираме и прополис. Имаме мрежи, но тази година, понеже имаме доста събран прополис от миналата година, доста събран прополис от миналата година имаме и просто сме решили да не събираме тази година прополис, защото няма дали така е пазар. Знаете, проблемите са еднакви за всички с пазара. Така, казахме, мрежето дъно. Един брой корпус и магазини. В зимната си конфигурация кошера представлява два магазина на дъното, корпуса е най-отгоре. Даже мисля, че някъде имаше завъртян такъв, ето е там, този е така, понеже там кошера се изрои, имаше проблеми с майката. Това ми представлява зимната конфигурация, понеже той изорен кошер, първа нова майка е пронесла и го обърнах, за да може да работи в плодника, да си слага запаси. Един магазин, втори магазин, корпус. Като тук слагам един найлон, понеже дъното е изцяло мрежесто. Тук слагам един найлон, който го загъвам на едни 5 см от предната част и е тази прелка. Задължително единия ми магазин има прелка, която зимата стои отворена. Това се прави с цел, когато има по-рехаво слънце и имат шанс да се облетат пчелите, да не прохождат цялото това разстояние додолу, а да могат да се облитат през този отвор, което много пести на пчелите. Целта ни е да не засклаждаме магазини в склад толкова много, да са си тук на място, да не ги носим, спестим малко труд и да си ги вардат пчелите от молци и от други такива вредители. Това не е зимната конфигурация. Когато дойде пролетта, се развие корпуса, което е сравнително бързо поради малкия обем.
След изземяването на семействата, плодника минава отдолу, нагоре почваме да редим магазини според приноса и силото на семейството. Нашата цел на 8-рамковия кошер е да може, ние искаме да има пило в първия магазин. Много хора ни държат на това нещо, слагат ханиманови решетки, за нас това е плюс. Защо? Защото е един перфектен начин да си сменим майката, ако кошера тръгне да изпада в роево състояние. Как се случва това нещо? Гледаме тук в околията, които са по-ниско, кога почва да цъфти акацията, и знаем, че имаме 7-8 дена толеранс, докато цъфне тук. В този момент ни най-големия зор, ако успеем да намерим майката, да я сложим в този магазин с пил, да я дигнем най-отгоре, да отворим прелка и отцепваме плътно с найлон от основното семейство. Кошера си пуска маточници. Ако е спаднал в роево, вече ги има тия маточници. При запечатан маточник съм забелязал, че семействата си работят абсолютно нормално. Но като отделим майката, след едни 5-6 дена вече няма прясно пило, което да ги ангажира с храна. И този кошер си става изцяло летящ, но може да обери дори по-малките паши, които са тук при нас. Държим старата майка да работи на отгоре, защото веднага след акацията, след седмица, 2-3, идва липата. И за да не ни пада основния кошер, този магазин с пило, когато долу майката, новата майка вече пронесе, старата майка се бракува, магазина се връща долу, цялата му летяща пчела, която за тия 20-30 дена се оформила, влиза в състава на същото семейство и кошера не губи така значителна сила значително от силата си и влиза успешно в липа. Ако долната майка, новата майка е станало проблем при оплождането и не се е върнала, тук има някакъв принос, събрали са. Според мен е имало някаква липа, са донесли малко и сега дослагат слънчоглед. Ще излезе букет. Искам да те питам как да разберем кога трябва да вадим мида. Значи, това е въпрос на много мнения. Много хора казват, че когато тръскаме рамката и ни пада, мед става за вадене, което има някаква логика. Вадил съм и така, особено ако имате рапица. В района ни тук нямаме за радост рапица. Но според мен е най-добре да се запечата мида. Това значи, че мида е зрял. Сега дали на 2/3, дали изцяло, докъдето им стигнат силите, защото вижте в момента тук как се получава. Влязал е нектар, запечатали се и насам питата е празна, значи е спрял притока. И те... Сега тук има слънчогледи, ако сложат, няма. Но общо взето хубаво мида да е запечатан. Затова винаги трябва да имате магазини. Един магазин е като прикачи трактор на инвентар. Един трактор нищо не може да направи, ако няма инструменти. Същото е и с кошера. Нищо не ти пречи да имаш магазини. Когато имаш нужда, ще ги сложиш. Като нямаш нужда, ще си стоят в склада. Сега тук е друго интересно. Исках да покажа плодниците. Задължително държим да са с Хофманов разделител. Защото често ми се случва язовци да съборят кошери, вятър някой път да ги събори. Това нещо и дори да падне, както се е случвало много пъти, не позволява на рамките да се сплескат като книги и пчелите си остават между рамията и оживяват. Нямат проблеми с това нещо, че кошера е паднал. Аз лично ги кува с метални, слагам скоби. Положението тук вътре. Вижте как където се излюпи пило и слагат нектар, което е много интересно тази година. Не качват меда в магазина, а задръстват самите майки, което не знам защо се получава това. Зазимали са гласът, вижте как блещи блещука, където някъде слагат нектар. Ето е и майката тук се вижда. Късмет я оцелихме и ние. Да. Тя не е маркирана? Не. Значи, които майки не са и маркирани, са си такива, дето, както казах по време на роенето, когато сменяме. Те си наши, които са маркирани, са копешки майки. Вижте центъра на гнездото, прашец и мед, което също не е нормално. Не би трябвало да е така. Трябва това нещо да вари нагоре в магазините. Тази година просто е наистина много крива година. Ето пак същата работа. Пило, където се излюпи, слагат нектар. А има празен магазин отгоре. Давай, ти си. Джоба, фори. Интересно е в този период на роенето, че наистина това нещо се получава и който
така не вярва, му препоръчвам да пробва. Това лично аз съм го научил от един мой преподавател, забравих да кажа, че съм завършил ветеринарния техникум в Ловеч. И преподавател по пчеларство тук от Априлци, един господин, който вече е покойник, лека му пръст, но той беше така доста запознат. Руснаците работят с тази система, така известната кимеровска система на работа. Те елиминират майката по време на паша. Нещо друго, което може би ще ви е интересно, тук отпред, това е гениален патент на човека, който прави кошерите. Виждате прахосъбирачката. Значи ние работим с прахоловител пластмасов, в които размерите на отворите са 5,2 мм. Стандарта е 4,8. Ние работим с големи отвори, за да фащат 15-20% от прашица, да не ни ангажира да го махаме постоянно. Нали, нашата цел, както казахме, не е за достигане на огромни количества прашец. Интересни са и тези две тръбички. Това са входови за търтей. Когато сложим прахоловителя на пролет, запушваме и двата отвора, за да може пчелите да върват 1-2 дена. Само през самия прахоловител. После отваряме единия отвор и ги редуваме. Една седмица затваряме единия, една седмица другия. Защото те се научават да минават, между другото, през тия тръбички. Изнесените напред тръбички позволяват да се излезли. Няма проблеми, нали, с събиране. В момента сме застанали на пътя. Малко трябва да им освободим да могат да се връщат. Другото, което е интересно е, теко махни, ние работим отгоре с плотове. Нали, нямаме дървени капаци. Най-интересното нещо в кошера е тази 7 см надставка дървена. Това нещо ни позволява да поставяме пакети храна. Аз работя с АП фонда 2,5 кг храна. Течна храна не работим, нямам хранилки на кошерите. Но най-важното нещо, което върши тази надставка е тези 7 см. Тя позволява да правим тази конфигурация в какъвто кошер пожелаем. Ако сложим надставката под плодника, автоматично кошера става да дам блат. Ако сложим надставката под един магазин, вече имаме 2 корпуса Лангстрот и 2 магазина. Ако искаме да гледаме фарар, просто ползваме магазините за плодници, а корпуса за мед, като нали вече трябва тогава да се работи с ханиманова решетка. Но тази надставка е голямо съкровище. Така, плата. Плата, с който работим, е шушляк. Шушляка е плат, който е паропропусклив. Пропуска парата, но не прави този конденс, който се получава при ползването на найлон. Отгоре нямаме никакви стироопори. Капаците са така направени, че те нямат отвори и тук се образува един въздушен джоб, който се гони ефекта на тухлата. Знаете, тухлите четворки, това е голямото предимство, че имат вътре въздушни джобове. Този ефект гоним и ние. Ето сега какво представлява тук вътре. Да видим. Внасят някакъв нектар, но не е нещо кой знае какво. Теко махни сега този магазин. Тук общо взето приноса е много слаб. Най-вероятно сме качили 3 магазина, защото този тук, първия, който е бил, както казах, има и пило в него. Сега ще видим дали задръстват майките и яко го залепили, бе. Чакай, трябва да пръкна отзад. Така. Ето какво е положението. Има някакъв приток. Коя дигни тази рамка. За нас е слаб. Това е слаб приток. Блещука тук някакъв нектар. Ще видим, слънчогледате първа цъфти, ще видим какво ще направят. Вижда се тук, това вече има и запечатват. Дали ще завъртим магазините, според мен няма никакъв смисъл. Някой казва да се подпъхва магазин под пълен. Има ли паша, нищо не ги бърка. Това е общо взето конфигурацията. Третираме основно с органични киселини, мравчина и оксалова. Ползвали сме и бипин. Аметрас, знаете кой е бипин. Ефикасен е, но си е химия. Също препоръчвам тези лентите с удължено отделяне на оксалова киселина, деца с глицерин, те също са много ефикасни.
За нозематоза не третираме, понеже те върват ръка за ръка с вароатозата. Да знаете, имате ли проблем с вароатозата, ще имате нозематоза. Това е общо взето положението при нас в момента. Ако има някакви въпроси, Милен да каже нещо, ако е любопитно. Аз няма, само искам да обърна внимание на нашия лектор. Значи аз съм се учил от него, продължавам да се уча и от този клип виждате за какъв човек става на въпрос. Нещо като подвижна енциклопедия. Може да се научи много неща и да се развиваме заедно. Ако нещо сте научили днеска, харесайте канала, на вас не ви коства нищо, но помагате изключително много. Сега ще продължим с прегледа на пчелите. Този клип ще стане малко по-дълъг и съответно сега сме на средата и очакваме да ни каже още много интересни неща. Тук, както преди малко споменахме, но може би има нужда от по-подробно обяснение, целта на тия тръбички, които са отстрани на прелката, това целта на тях е да минават търтеите, понеже те не могат да минават през прахосъбирачките. Ако останат вътре си е проблем, трябва да могат да летат и те. Те са две, защото едната е винаги запушена. Тях ги редуваме ляво, дясно, всяка седмица, защото пчелите бързо се научават и те дяволи и те, нали, минават с прашеца през тръбичките, не минават през прахосъбирачките. И затова я редуваме, отваряме, затваряме ляво-дясно. Ето вижте как излиза в момента пчелата от тук. Търтеите бързо намират тия отвори, свикват с тях и няма проблеми с тях. Но трябва да се мисли и за тях. Не може, нали, да сложим прахосъбирачката и търтеите да се оправят. Няма как. Трябва да имат достъп и те. Кажи, какво мислиш? Трябва ли да се махат търтеите или не трябва да се махат? Не. Значи всяко едно семейство представлява баланс от различни касти индивиди. Примерно, когато те нямат нужда от търтеи, те си ги изгонят. Повярвайте ми, няма да ги оставят, няма да влезат в разход. Търтеите вентилират, помагат за топлене на пилото, имат си своята роля и те. Пчелите се чувстват спокойни, когато има определен брой търтеи. Трябва да ги има. Значи това с чистенето на търтеите не е правилно. Хубаво е, когато слагат строителна рамка, който ползва строителна рамка, тя се слага, нали, с цел да се чисти екара, което е друго предимство, така че в този случай, нали, се премахват доста търти, но те си знаят колко да слагат. Сега някои хора твърдат, че по-хубаво изграждат самите основи, когато има и строителна рамка. В смисъл, правят ги без търтеви килийки, но според мен пчелите изграждат такива килийки, каквито им трябват. Ако им трябва търтеви, ще изградат търтеви. Така че според мен търтеите не трябва да се закачат. Аз лично ги махам, но това е мой избор. Сега, след като си говорим с човека, доктора, бих казал, ще се замисля дали и аз да продължавам да ги махам моите. Ами за много хора, които не знаят специфичното е, търтия е голям и силен, пчелата няма как да го изгони, обаче така го е направила природата да не може да се храни сам. Тоест трябва да го храни пчела. И когато пчелите му спрат храната, те отслабват и обикновено ги виждате как ги изхвърлят от прелката навънка. И така че те си регулират популацията от търти, но търтието пилови е един хубав признак, кога кошера се готви за роене. Почне ли майката да слага много търти, нещо може би ще следва роене. Търтието пило е, както знаем, магнит за акар. Наистина, който работи с строителна рамка, има това време и по-малко кошери, нека да работи така. Не е грешно. Аз лично не се занимавам с премахването на търтии. Интересно. Аз съм ги махал, имам клипове, но показвам как да ги махате. Тези от вас, които искат да ги махат, имам колеги, които си играят с пинцета една по една, но това са хора с много свободно време, според мене. Така че показвам и едната страна и другата, но след като го казва Румен, трябва да се замисля и аз. Така че и аз много път съм казал, не ме е срам да казвам, че и аз се уча в движение. Така че всеки един от вас си прави сам избора дали да ги маха или да не ги маха, или да ги прави каквото иска. Много път съм ви казвал, че събираме 10 човека пчелари и 10-мата работят по различен начин и 10-мата ще изкарат мед. Вече
колко мети, колко са им здрави семействата е тема на друг разговор. Има ли още нещо? Ами за мен е премахването на търтиите, значи един огромен ресурс струва на това семейство да направи, да речем, една рамка, ако е разделена на две, нали, надолу да е строителна рамка. Това е такъв ресурс да охранят това пило, да го отгледат. Нали, ако се изрежи това нещо и се изтиска върху кошера, това се нарича апи ларвил. Това нещо, което се изтисква от търтиелото пило и много хора го пият, се нарича апи ларвил, което идва идеално за пчелното семейство. Или ако имате по-слаби кошери, могат да го изтискате върху тях. Много стимулиращо им действа, но този ресурс да се унищожава, просто за мен няма смисъл от тази работа. Те и без друго ще се догледат търти и толкова, колкото им трябва, каквото и да правите. Така че днес научихме нещо ново. Не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате за канала. Приятен ден ви желая!